Жир, ако има чорбаджи, това е нова ситна. Та, жирлика чорбаджи, жирлика е. Отека чорбаджи. Отека, мирно пусто! Е, чорбаджи, ще образуваме. Та ние с тебе ще си влезем навътре. С теб ще си влезем така навътре, чорбаджи. Е, сега, да не се отвържа, ако има майки деца. Не, тя се отвърза, чорбаджи, не. Я сега тя, ако трябва, тя завала вече. Това е възпитаване. Да, я да завала. Чорбаджи, и ляво-лева залага тук и я завала. И аз ги залагам и ляво-лево, обаче. Я ляво торбата, чорбаджи. Дале мечката. Я торбата, бе, чорбаджи. Тосе мечкарове. Тосе мечкарове. Тосе мечкарове, залагаме. Дай да го чорбаджи. Пускай я, пускай я, нема. Чека, чорбаджи. Даже си лежи от... Ама първо си лежи на ръката, брат. Я си лежна, бе. А, така, заложи и лявото лева, тук чорбаджи и пускаме. Пусни га, тук ти се дай, ако ще... Първо и лявото лева, брат. Ако бе, лявото лева първо заложи, да видя аз от тях заложи, чорба, да има, защо да заваляме тази мечка. Не видим, чорба. А, да видим, така да видя. Не видим. А, така. Не, чорба, че така е тук, че заложи. Там не мога да ги такова. Къде бе, чорба? Забавят муши тук. Не, там нема. Абе, тук муши, бе, чорба, ти се печава, бе. Торба ти парите, че си вземеш. Тук има заложник, ял. А, тук, а, така. Настъпи парите. Настъпи, настъпи парите. Де бари пуста? Чека чорбаджи. Айде! Кът не гъта берем синджиро да нойде. Синджиро да нойде. А, така чорбаджи. Со кротко, со благо мари пуста. Гътни, нека го гътне месечина. Нека го гътне месечина. Верна мари пуста! Ира ти чоро! Верна мари пуста! Чорбаджи! Верна пуста! Къде бе си гърна? Къде бе? На тук е вас. Любе, тук. Така ли се пазариме, бе? Така, бе, брат. Така ли се пазариме? Ама 100 лева даваш за мечката. Ами, за мене трябваш в тази. Дале, настапай ги. Настапай ги, още не са поднал. Оти торбата ги за. Не, ако... А, бе, я те плащам торбата, бе. Я те плащам. Торбата ги пат. После си и твоята на. Пусни ми сега да се оправя мечка. Чакай, бе, брат. Нека се оправя мечката. Нека, бе. Да, се оправя. Нека се оправя. Нека се оправя мечката. После сте. Още 500 лева. Ти са още 500 лева от иде до печако. Так бак не тогава. Да. Всичко точно, една да допенче дава, ще ти стотинка. А, ще том, освен да се пре. А, ами чорба ще пазариме джуджукове, бърдукове, на да допенче. А, джуджуко, като ми го вземат тога, още си и на мене, няма си го даваш. Не си го даваш, чорба. Горе, горе се го препърни, като си го, ама, още си го даваш. Не си го даваш още. Я, бе, ти си бил по-опак човек, бредо. А, ще си го даваш. Е, пако нема джуджук, па мечинка, бе, мечинка. Мечинка, не,